Реших да закрия риболовния сезон тази година на язовир Дяково. Времето беше чудесно, около 20 градуса температура към 11 часа. Захраних едно голямо петно, като се надявах да хвана оклейки и костури. Нямах особено голяма надежда, защото този ден се пада пълнолуние и съм установил, че на пълнолуние почти никога нищо не съм хващал, с изключение на един риболов, може би. И също така се получи каръшка работа. Като стигнах на язовира, установих, че съм си забравил плувките, защото ми трябваше да сваля разни неща от багажника и съм забравил да ги върна. И се наложи да импровизирам с 3 топчета стереопор. Импровизирах нещо като херабуна, понагласих ги горе-долу и реших да видя как се лови с тази херабуна. Чувствителността е доста ниска, за по-големи риби може би става, но за дребните оклейки не е подходяща. Може би трябваше да сложа по-малки топчета, но нямах други. Все пак след около 1 час първата рибка, едно малко костурче, налапа въйцата и я повлече. Та с тези импровизирани топчета, тази импровизирана херабуна, горе-долу се почнаха да се получават нещата. Тук показах една снимка с минималния размер костур, който по закон може да задържите над 12 см. Затова веднага го върнах костурчето, в водата беше твърде малко. Хайде, ловете си рибки малки и големи, докато цапне и да лапне. Това са такива едни заклинания, които ги произнасям по време на риболов. Не че особено помагат, ама е така за майтап. Духаше лек южен вятър, който правеше вълнички, но не беше студен. Водата беше изключително прозрачна, нивото на язовира много спаднало. Явно повсеместно тази година се точат язовирите. След около още половин час първата бабушка излезе, пак такава дребна. Аз понеже не харесвам бабушките, тех също ги връщам в водата, много са ми горчиви. Ядат много трева, която после мирише много неприятно, като ги ядеш. За бабушките няма ограничение за размера, те са плевелна риба, разрешени са всички размери. Но въпреки това, взимайте по-големите. Поне да има нещо какво да се лови. По едно време се успокои времето, съвсем заприлича на басейн, нямаше грам вятър, но това не помогна за риболова. Продължих да хвърлям и захранка, и черви, и не знам какво още. Виждаха се, че рибите играят, но не кълвех. Вижда се как подскачат и ловят мухите, които падат във водата и правят кръгчета. Тук колегите, може би, които се хванаха ония рекордния сом, отново се опитваха да фанат сом.
често прилитаха някакви вертолети. Ту в едната посока, ту в другата посока, които нарушаваха леко спокойствието на риболова. И други колеги, които се опитваха късмета с лодки. Не знам как този джип в тая кал го вкара този човек, но успя. След като порових малко в колата, защото тия херабуна нещо много не ми хареса, успях да намеря една 2-грамова плувка, по-скоро ваглер, с който реших, че ще имам по-голям успех и така хванах набързо 2 оклея. Оказа се малко по-добра, все пак плувката е по-чувствителна от тези топчета. По-лесно се забелязва. След тези 2 оклея имаше доста голяма пауза и третия оклей се появи. Но всичко беше на 15-20, даже почти 30 минути от рибка до рибка. Нищо още нямаше с пролетния и летния риболов. Но 2-грамовата плувка за оклея е твърде голяма. Много празни почупвания и засичания имах. Недостатъчно чувствителна. Отново вертолетите преминаваха, не знам какво правиха. Надявам се да не са някакви пострадали, които да возят. Но сега идва избори, може партийците да се возят налево надесно, да стимулират хората да гласуват. След още половин час едно така по-голямо костурче и си помислих, че са дошли стадо костури над захранката, но надежди се оказаха празни. След обяд, късно е след обяд към 3 часа, времето обърна да духа от север и започва да духа по-студено, с което почти приключи риболова. Принципно от север и от запад, ако духа вятър, съм забелязал, че рибите някакси усещат този студен вятър и посоката и спират да кълват. Въпреки това свадих още едно костурче и или стадото избяга, или рибите спряха да я кълват. И това е резултата, който успях да постигна този ден от 11 часа до към 4:30-5. Защото към 4:30-5 часа надяколо пада сянка, започва да става студено, дърветата, които са тук зад мен, просто слънцето започва да пада ниско и залязва за дърветата, все още е светло, но е твърде студено да се седи по това време на годината. Това беше всичко. Чао, до нови срещи!